Емил Тарафа, Вирго, Мишел, Файер, Мъни Стар, Диджей Тео. Номер е доска цяла България, няма кой ги бутне. С какво занимаваш в Англия? В момента се занимавам, бачкам си, братле. Бачкам си, няма казвам какво работя, но работя, да. Виж колко съм плотен, гей. 5 кила сме, 5 кила. И ние сме тук за вас да ви мотивираме да натискате напред в почти готово ежедневие. Нека да покажем случая! А така! Бус! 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 Ние сме дошли специално от... Аз бих им казала да продължават да правят музика със сърцето, защото това се забелязва от хората. Кой е ваше любимец от всички изпълнители, които са тук? Мисля, че Емил Тарафа. Той ба кеф най-ново, а тебе? Емил Тарафа. Има в чашата си даме сега лоз. Боли и болката ми вече на лоз. И не ми дължай на лоз. Имаш ли намерение да се върнеш в България някой ден? Да, зависи дали ще се срине икономиката тук. Не очаквах и Криско да дойде, ама ще ги убият чек. Има ли шотно женско присъствие тук? Дошъл съм да се разпия и това е, братле! А чакай малко, че да не си от участниците, ти си като рапър! А, Вирго, кога ти е любимата? От качалки, брат, те ги обикам! Може да пиеш малко? От качалки! Ама ще ме закачим! Бау! Ще ги уби! Куки пускат палки! Ама много фарчим! Бау! Бау! Ела! Ела, аз те хапя! Не пред камерата! Искам да знаете, че ние сме един велик народ и трябва да пазим нашата хубава държава. Тази вечер Вирго, Емил Тарафа, Файер, Диджей Тео, Мъни Стакс, Криско специален гост, Мишел, велико шоу, sold out, може би ще има около 800 човека. Много се радвам, че съм тук, ще може да вземем интервюта от българите в Лондон. Ще ги питам и как са, дали се радват, че нашите изпълнители са дошли в техния град, където живеят, учат или работят. И гледайте до края на това видео, не за изпускане, абонирайте се и започваме. От кога сте в Англия? Еми, 15 години. Мале. И ти ли си толкова? Ви сте са... Аз съм от една. 15 години. Как е живота в Англия? Горе-долу. В България ми хареса повече. Мъж намерение да се върнеш, или? Да. Много яка тениска. Благодаря. Какво пише? Всеки му своето. А, така. Добре, искам да поздравиш нещо, Файер. Той ще го гледа това интервю. Само напред и нагоре. А ти от кога си в Англия? От 4 седмици. 4 седмици? Ама не живееш тука? Сега се пренеш, защото почнах работа. Какво башкаш? Финанси. Goldman Sachs. Сложно. Да. А някой ден ще върнеш ли в България? Имаш такива намерения? Времето ще покаже. Братле, как си? Уникаун. Радваш се, че Вирго, Тарафа, Файер, Мишел, Криско са тука? Най-много, най-добрите, уникални. Значи, момчетата са уникални, Мишел, топа на топа, всичките пръскат, бумери 0-2, СКГ, само топа. Те са събрали наистина, може би най-силните в България на едно място. Не очаквах и Криско да дойде, ама ще ги убият чек. Трябва да ги, ще ги съсипят. Добре, а ти какво правиш тук? Живееш, учиш, работиш? Живея, учех тук, работя в Слонзи като механик. Имаме семейен сервис. Как аз съм Виктор Солтокер. Най-добрите! Най-добрите! Добре, от колко време си в Англия? 5 години правя 6-та, от 2019-та. А имаш ли намерение да се върнеш в България някой ден? Да, зависи дали ще се срине икономиката тук. Найс. Ако се срине, да. Какво мислиш за Брекзит? Направиха се много голям автогол. 10 години са лаут.
Аз те и си мисля, аз да, буквално, толкова много почва да им се дига валутата, обаче всичко поскъпя, няколко години и са аут до там. Няма, ние сме събрали, да си говорим за хубави неща, да слушаме хубава музика. Абсолютно. Коя ти е любимата песен на Вирго, на Търъфа, на Файер, на Криско? Но на Вирго харесвам Сахара, OG песен, уникална. Много OG, да. Зустата Сахара. На Фирето, може би е уникална песен. Може би Бог знае най-добре. Ние свирим, той пише нотите. Много, много неща са минали през тази песен. Токио Дрил с Мишел много ме радва. Шо са винаги капо, шо са риби, шо са живи, ма са мърти, бе, брато. На Криско... Старите песни ги помня още от анфетите. Тъй, че... Момчета с уникални песни, има твърде много. Аз ако почна да изброявам, до утре мога да изброявам. Ще свърши участието, добре, братле. И така нещо за финал към всички наши зрители. Да се разбиваме всичко точно. Steel Yard, Лондон, 13 октомври 2004, запомняща са година. Това са едни истински фенове. Фенове, да. Големи фенове. Добре, коя е любимата песен на някой от чак, ако може да ни кажете? Най-новата. От качалки. Ще ви закачим. От качалки, ма ще те закачим. Ще ви закачим. Какво бихте им казали така от сърце? Аз бих им казала да продължават да правят музика със сърцето, защото това се забелязва от хората. Ти? Да, бихме им благодарили и да продължават да творят музика. И аз ако мога да кажа нещо, брутално шоу ще бъде днеска, ще бъде пълно между другото, има много хора, така че да идват ли пак в Обединеното кралство или? Дай да обмислят Единбург. Има и други фенове от там, така че... Има много фенове, нали? Да. Пътуващи специално за тях. Ела! Ела, аз не хапя! Поне не пред камерата. Яшай! Как си? Добре ти? Аз съм много добре, много обичам хора, които ме посрещат с усмивка. Нали, аз...
Много си лъчезарен. Много приемни ние българите. Абсолютно, добре. От кога си в Англия? От много години съм тук, вече пета година. И как е живота тук? Много е готино. Особено при такива събития. Искам да кажеш нещо към всички българи като цяло в Англия, така нещо да им кажем да се обединяват повече. Искам да знаете, че ние сме един велик народ и трябва да пазим нашата хубава държава. А ти би ли се върнала в България някой ден? Естествено. Обещаваш? Да. Слагай ми обещавам. Обещавам. Как сте, как сте? Добър, добър, дойдвам специално от Северна Ирландия, за първи път съм тук. Мале, мале, мале. Ти откъде си? Лиц, Лиц. Ти? Лондон. Мале, мале, сила. Добре, момчета, днеска е брутално, това е малката нова година. Значи, Криско, Емил Тарафа, Вирго, Мишел, Файер, Мънистах, Диджей Тео. Брат, номер едно си ка цяло България, нямам кой ги бутне. Да ги поздравиш нещо така от сърце, те ще огледат това интервю. Мога да им кажа, че ги обичам ка цяло, брато. Поздрави от Северна Ирландия, специално Северна Ирландия на тука. И това е така цяло. Да искаш да идват пак, да идват по-често. Естествено. И в Северна Ирландия, ако могат да направят нещо това, и там има много хора, къде бих ги слушали. Да, кога ти е любимата песен, чахна? Като цяло обща, брат, с два бона, където е паралия, обща, нали, говори като цяло обща. Може да пей малко! Не, пара, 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 па! Паралия! Пара, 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 пап, паралия! Съм толкова пиян, брат, да пей още, разбираш ли? Супер си свеж, братле! Ваше любимец от всички изпълнители, които са тук? Мисля,
казвате, че Емил Тарафа. Това бакеф най-ново, а тебе? Емил Тарафа. Много се радваме, че това се случва и се надяваме да има още много такива събития. А вие от кога сте в Англия? Ами аз съм родена тук, за съжаление. Е, защо за съжаление? Нали? Така е, трябва да стане. Ами да, ама искаме да се местим в България след някоя друга година, но се радваме, че такива събития се случват, за да може да се запознаваме с други българи, да. И така нататък. А ти от кога си в Англия? Аз съм от 4 годишна в Англия. И как е живота тук? Ами, нямам търпение да се прибера в България. За тебе също така? Да, също е така, искаме да се прибереме там. А кога мислите да се приберете? Близките години или? Да, 3 години имаме да завършим и ще се местим. Супер, ми надявам се да се видим в България на някое тяхно събитие, да. И да кажете как е живота вече в България, като се измести. Със сигурност, да, благодарим ви. България е супер свежо, само готини хора сме, така че оценявам. Да, да, така е, супер. Евала, да си изкарате готино тази вечер. Да. Дошъл съм да се разбия и това е, братле. А чакай малко, че да не си от участниците, ти си като рапър. Може, не знам. Може да излезеш на сцената, а? Да, може. Искам да поздравиш нещо, Вирго или Търъфа, Тим 02, Криско. Искам да кажа, че са големи пичове и правят най-яката музика да продължава, братле. Вирго, която е любимата песен на някой от тях? На Вирго ли? Кажи на всички, да, на Вирго, която е любимата? От качалки, брат, те ги обикам. Може да пиеш малко? От качалки. Ама ще ва закачим! Бау! Ще ги убим! Куки пускат палки! Ама много фарчим! Бау! Бау! Добре, брато, ти от кога си в Англия? Вече от 10 години, братле. О, да. И как е живота тук? Живота е прекрасен, като цяло липсва ми много България, ама може ли да направи един поздрав за Шабо? Давай! Поздрав за Шабо и за най-големите! Е, аз такова да му гребам Шабо, а много яко. Нали? Много е брутално. Там са най-големите гадари. Лято 2025 искам ще отсичи в Шабла. Да, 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 да повярайте, чакам и вам. Супер, братле, си скараш готино днеска.
Как сте? Добре сме, супер сме. Ти? Супер сме! На кой сме на участие? На Вирго, Тарафа, Мишел, Криско, Файер. От кога сте в Англия? От кога живеете тук или учите или какво правите? 9 години учим. 9 години учите? Все още. Какво учиш 9 години? Значи училище, колеж, университет. А ти от кога си в Англия? От 2018. 6 години сега вече. И как е живота тук? Ми, супер е. А тебе харесва ли? Може да си кажа. Готови за купон. Готови за шоу. Нека да покажем случая. А така, искам да поздравиш нещо, Файер, той ще го гледа това интервю. Файер, братленце, много си готин, продължавай да правиш всичко, което правиш по начина, по който го правиш. Евала. Супер, добре, братленце, как си? Перфектно, в настроение тук за Ферето, за Криско, за всичките, ще бъде топ купон. Добре, те са за първи път в Лондон, искате ли да има повече такива събития да правят в... не само в Лондон, в цяла Европа? 100%, много яко, имаме нужда всичките българи, обществото от български участия, български купони, български хора, така че... Това е много яко, защото тук събират много българи, се запознаете, правите контакти, което е супер яко. Добре, вие от кога сте в Англия? Аз съм в Англия от 4 години, учих тук и после работя тук в момента. Как е живота? Супер, но в България е по-добре. Мисля, се връщам директно в България, се занимавам с шоу бизнес, живота, здраве, ако стане. Желавам ти го от сърце, наистина. Мерси. Добре, на вас, кога е любимата песен на Файер? София Хилс 2. Да се провалим, не е опция, хъсъл режим. О, много силна песен, много смислена песен, наистина. Ус! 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 Хубави неща! Само за хубави неща! Означава той отец! Това са ми ангелските номера, братле. Това е нещо, което е много ценно за мен, брат. Супер, братле. Добре, ти от кога си в Англия? От колко време? 13 години, 12-13, нещо такова. Как е живота тук? Добре ли? Няма слабо. Няма слабо, братле. Обаче в България си е най-добре, няма как. Брат, аз съм си българин и си уважавам държавата и там е най-хубаво, братле. Няма слабо. Така е. Добре, мислиш ли да се вършаш някой ден в България? Живот и здраве, 2-3 годинки, брат, само се обратно, да. Добре, ти тук какво правиш? Учиш, работиш? С какво занимаваш в Англия? В мен се занимавам, бачкам си, братле. Бачкам си, няма казвам какво работя, но работя, да. Важно е, че работиш. Важно е, че работим, да. Добре, днеска кой има участие? Днеска Виргата, братле, Криско, МОТРФ, Фирето, Мишел. Да. Тео, Мъни Стакс. Мъни Стакс, Тео, да. Добре, кога ти е любимата тяхна песен на нашите момчета? Някой е били казал? Много труден въпрос, защото всички са ми любими, много ги уважавам всичките. Може би... Не знам, не съм сигурен, брат. Има сега една нова дет гърми много в момента. Мисля, че Биф е много готина. Биф е една от любимите ми песни, да? Иначе от качалки много гърми, няма слава. Дай да пей малко, от качалки! От качалки! Маше ба закачим! Маше ба закачим, няма какво. Пускат палки, ама много фарчим. Няма какво да стане, брат. Ева, братко, добре, искам да се обърнеш нещо към чак, понеже ще огледат този клип. И биха искали да чуят някакви хубави думи от българите, които са тук, понеже... Всички ми подкрепяме. Миналата година, октомври месец, бяхме в София НДК. Сега сме в Лондон, маняци. Няма какво да стане, живи и здрави. Айде, да се изкараш на гочо, брато. Генгста, няма какво да стане, няма, брат. И как е живота тук? Ужас.
Минус, а? Минус. Полката! България е най-хубавото място! Естествено! Добре, вие откъде сте? От кой град сте в България? Аз съм от Севлиево. Аз съм от Стара Загора. Па, как си? Здрасти, как си? Ало, ти ли си моят човек? Да. Ева, братле, какво става? Много се радвам да те видя. Аз също. Откъде си? Може да повториш? Откъде си? По принцип съм от Русия, обаче съм гражданин на целия свят. Аз съм от Сливен. Сливен, сливенския кашкавал. Точно така. Поздрави на килата, впрочем. Ева, ти от кога си в Англия? 10 години някъде. И какво става? Живота? Живота е добре, правиме парички, обличаме се скъпо и живеем добре. Те казаха, че е зле. Те са отскоро тук. Викаш, системата ще ги смачка и ще... Да. Не, връщайте се в България, трябва да... Впрочем, до година се връщаме в България, да знаете, ще има доста участие, клипове и ще изтръгваме яко. Добре, искам да поздравите нещо, ще ви дам микрофон на всички, на всеки един от вас, да поздравите нещо изпълнителите, които ще пеят днеска. Ме да ги поздравим да са живи и здрави най-вече, да правят яки песни, доста са смислени. И искаме песен, да чуем песента Сълзи. Сълзи по асфалта, ника не е по вода. Искам да поздравя Virgo и Fire за участието им в социалните мрежи, за нещата, които споделят, подбуят моето поколение за един нов и различен начин на мислене. Смятам, че това е топ и да продължават същия дух. Какво би ми казала? Бих поздравила Fire, защото аз като доста набожен човек също. Също, както тя каза, съм много за това, че подбуждат моето поколение да се стремят към Бога. Здравейте, как сте? Много добре, ти как? И аз съм много добре, ти? Добре, благодаря. А така, много се радвам. Днеска на какво събитие сме, защото аз се обърках нещо и влязох в някаква сграда. Е, на Бирко. Добре, супер. Радват ли се хората на такъв тип събития в българите? Да, 100%. Според мен няма достатъчно събития за българи в Лондон. Той е много як, защото тук се познавате с други българи, мешите се, което е супер як на номер. Да, ние дойдохме и веднага си намерихме познати, дето не сме ги виждали отдавна, така че... Добре, ти от кога сте в Англия? От 7 години. Ти? Добре, как е живота тук? Става ли? Бива! Обаче България си по-хубаво. Живота там е много по... динамичен, хората са много по-топли, отворени и просто да, нали, България си е... България си е нашето място! Да, абсолютно! Добре, коя ви е любимата песен първо на Virgo? Може да ми кажете една песен негова? Добре, малко е basic, обаче от качалки със сигурност, това е песента на лятото, така че... А ти? Ох, не помня имената, не помня текстовете... Може да пееш нещо малко, аз ще помогна! Ай, нещо късо! Паралия! Лева правя Хари Потър на магия. Супер! Добре! И така нещо да се обърнете към тях, така от сърце, буквално те ще го гледат това интервю, този клип. Обичаме те, Virgo! Големи венки сме, големи венки. Да, обичаме те. Повече събития в Лондон, моля те. Să-i rici!
Подвижаемся с Богом! Будь!